Добро утро! Много се радвам да ви чуя и да видя вашите усмивки. Нищо, че така ми отслабва зрението, когато се усмихнете, просто светва и виждам, че сте се усмихнали, като сте намръщени и не довиждам. Почвам да виждам само като се усмихнете. Ами, добре, сега знаете каква е нашата традиция. Аз обаче ще направя малко промяна в нашата традиция. След малко ще ви покажа какво ще направя, каква е промяната. Най-напред ще покана всички деца да дойдат напред, защото обичаме децата. Много обичаме децата. Ей, първи! А пък вас ще ви поканя да се изправите. Би трябвало цяла нощ да сте спали, така че да сте си починали. Въпреки че аз неведнъж казвам, по-добре човек да спи в църква, отколкото пред телевизора. А все пак в неделя сте спали, трябва да сте починали, затова да сме будни. Ето ги бе! Айде! Има една разлика. Аз съм дядо само на своите внуци. Айде, бебицо! Ела тука. Ще да кажа, че съм дядо на всички, ама не съм. Аз съм дядо само на моите, на другите съм батко. Много е хубаво да си баба, нали? Въпреки, че не знам какво е да си баба, знам само какво е да си дядо, но предполагам, че е много хубаво. Ето ги всичките. Но всичките са ми деца. Всичките ги обичам. Ето го и Джони там. Това е нашето съкровище. Искам да ви помоля, протегнете ръце към тия деца и нека да ги благословим с всичко, което Бог вложи в сърцето ни. Отче, благославяме тия деца, които много обичаме. В името на Исус Христос да бъдат пълни със Святия Дух, да те обичат, да те търсят. Още от малки ги научи да купнеят за Тебе. Искаме го това в името на Исус Христос. Искаме, Отче, да благословиш родителите на тия деца. Тия родители да ги отгледат в Твоя път, да ги посадят в Твоята градина, да не спират да ги учат на Твоята мъдрост и благодат, да ги учат на Твоето Слово, да ги срещат с Тебе. Искаме го това в името на Исус Христос. Да бъдат постоянни, защото Ти си казал, оставете децата да дойдат при мен. На тези принадлежи царството. И тези деца до един да бъдат служители в Твоята нива. В името на Исус. Благослови учителите, неделните, жертвата, която правят, да послужат на тия деца. Но най-напред самите учители да бъдат богоугодни, за да ги научат на Твоята праведност, на Твоето Слово, чистото Твое Слово, в името на Исус Христос се молим. Амин! Амин! Бъдете благословени деца! Сега, ето каква ще е промяната. Ицо, би ли останал? Тъй като ще трябва да тръгнат по-рано моя син и моята снаха, които днес и вчера са рожденици, искам да покана всички рожденици да дойдат напред. Ще разместим малко нещата, така че Лори, би ли дошла също напред? Ицо, елате тука горе, бе. Елате тука, че там се бутаме. Сега няма как да не дойдат и с... Айде, рожденици, заповядайте напред всички рожденици и всички, които ще им пеете. Можех и аз само да им изпея, но... Но добре е. О-о-о! Честит рожден ден на вас! Честит рожден ден на вас! Честит рожден ден на всички! Честит рожден ден на вас! Благословени да сте! Благословени да сте! Благословени да сте всички! Честит рожден ден на вас! Ако има още рожденници, да заповядат. Ами като не са в София, печелят благословение само тези, които са тук. Не, Господа благослови всички рожденици днес. Отче, благодариме Ти за тия прекрасни Твои деца, наши деца, наши братя, сестри, и се молим за тях да ги изпълниш с Твоят Святи Дух. Тези Твои деца да те обичат горещо, да не те заменят за нищо друго.
и да те следват пред всичките си дни, и да бъдат радостни и щастливи от това, че имат среща с теб, че те обичат, и да бъдат благословение за всички около тях, да бъдат средство за спасение, да показват твоето превъзходство. Благославяме ги в името на Исус, да останат верни до край. В името на Исус, да бъдат здрави, физически, духовно, да бъдат благословени и материално, така че да бъдат средство за благословение и материално на хората около себе си, да не живеят за себе си, да живеят за теб и така да изобилват всяко благо. В името на Исус Христос ги благославям. Амин. И бременните да износят с лекота и да родят момиченце. Здраво и благословено. Амин. Честит рожден ден. Може да седнете. Сега обаче може, не знам сега, може да седнете хвалението, защото нямаме песен за годишнина от сватба. Ще преместим и годишните от сватба напред. Има поне една годишнина. Така че заповядайте Павка и Мария с двете хубавици. Едната много се срамува от мене, обаче идва. Ето я. Има ли още годишнини от сватба? Ако има, сега е момента. Сега да видите какво казва Христос. Бдете, защото не знаете в кой час ще дойда. И така, понеже не знаете кога ще покана за годишнина, бъдете на време, бъдете точни. Някой може да си правят сметка, аз ще дойдаме накрая за края да излезем за годишния рожден ден, а то пък било в началото. Така че, бдете. Ако няма друга годишнина, вие искате ли да кажете нещо? Искаме да благодарим на Бог. Нашето семейство стана на 5 години. И благодарим на Бог за милостите, които е показвал през това време, за двете прекрасни момиченца, които ни подари. И просто много, много Бог е верен, отговаря на молитвите ни, чува гласа ни. И за всичко на Него благодарим. Бъдете благословени. Амин. Много се радваме. Честито. Мими, ти нещо да кажеш ли? Той е говорителя. Искаш ли да кажеш? Ти каза всичко добре. Ами, добра работа сте свършили за 5 години. Две прекрасни момичета, които са тук с вас на църква, редовно обичат Бога. Извинявайте, ще ви поканя да се изправите пак, защото това е нашето неделно упражнение. Отче Свети, благодарим ти за това, че ти си автора на семейство, ти си твореца на семейство. И семейство отразява тебе. Благодаря ти за това семейство и се моля те да отразяват тебе. Да отразяват тия хубави и дълбоки взаимоотношения на любов и смирение и привързаност един към друг. Искаме да продължаваш да ги благославяш, да ги водиш твоя път, да ги сближаваш един към друг, но най-важното към себе си. И така, те да бъдат близо един до друг и не да живеят за себе си, но да живеят за теб и мисията, с която си ги изпратил. Да откликнат на твой призив. Да протягат ръка, да служат, да споделят своята вяра. Да довеждат хора при теб, да се срещнат с теб. За да открият красотата и щастието на живота с Христос. Благославяме ги и тия две дечица да бъдат благословени. Да отраснат като твои деца. С много благодат и любов в сърцата си. В името на Исус. Амин. Амин. Бъдете благословени. Честито. Може да седнем. Все пак накрая ще направя още една покана. Така че ако някой е закъснял и да бъде благословен също. Ами, днес продължаваме с Евангелието според Матей, което говори за царството. Много сериозно говори. Привлекателно е тук, нали? Говори за царството и така, това, което мен ме впечатлява е, че Христос е доста негативен към своите съвременици и доста сериозно ги атакува. Но, мислих си, идвайки насам,
както знаете, аз обикновено мисля. Като карам колата, мисля. И не спирам да мисля и си задавам разни въпроси. И си мислих върху фразата «Живота е хубав». Живота е хубав. Съгласни ли сте? Да. Да, обаче си задавам следния въпрос. Какво разбираме под това «Живота е хубав»? Какво разбират хората под това «Живота е хубав»? Най-напред, що е живот. Какво разбираме под живот? Някои разбират под живот живота, че е хубав, че има хапване, има пиване, че може да си отворим очите, да дишаме, слънцето ни докосва, ние го виждаме. Живота е хубав, живота е хубав. Искам да го провокирам и това изказване, защото за мен не е много правилно това изказване, защото някои хора, които не могат да си отворят очите, някой казва, живота е много хубав, може да дойдем на църква. Ами ако не можеш да дойдеш на църква, някой не може да си отворят очите. Някои днес са умрели, умират. Други живеят в една непрекъсната болка. Сериозна, силна болка. Е хубав ли е живота? Ами за тях живота не е хубав. Те се молят да се махне болката, за да стане живота хубав. Други не изпитват болка физическа, но изпитват дълбока вътрешна, духовна, душевна болка. И не мога да кажа, че живота е хубав. Дали тогава може да кажем, че живота е хубав, когато сетивата ни изпитват наслада? Приятно ни е. Тогава живота е хубав. Когато изпитваме удоволствие. Ами не знам. Защото тогава ще стане така, яденето и пиенето е хубав живот. Нямането на ядене и пиене не е хубав живот. И всъщност, кое е живота? Какво представлява живота? Да съществуваш ли? Има една истина, записана тук в Словото, която гласи следното. Христос каза така: аз съм пътят, истината и животът. Аз съм животът. Животът е Христос. И животът може да бъде хубав, ако Христос е в живота ни, ако ние живеем Неговия живот. Защото тогава има истинска наслада, която не зависи от това дали слънцето ще ме огрее. Защото може да не ме огрее слънцето. Може да ме боли нещо. И пак животът е хубав, защото е в Христос. Ето това за мен е истинският живот, истинската наслада. Да не го принизяваме, да не го правим примитивно това изживяване. Защото истината е, че някои хора не виждат, не чуват, боли ги, но и за тях може да бъде хубав живота, защото той не зависи от външните условия, от това какво чувстваме, какво виждаме, дали има пари, дали няма пари. Ами, дали има Христос и дали той носи истинската наслада. Той носи наслада. Той е живота. Живота е жив, защото самия Бог е живот. Без него няма живот. Може да има съществуване, но няма живот. Какво ще кажете? Съгласявате ли се с мен? Амин. Така че тия фрази, общо взето голи, живота е хубав, хубаво е да ги проверим и да видим какво стои за тях и дали наистина е вярно това, което гласат. И така, четем от Матей 12 глава, 38 стих до края, до 50 стих, но ще се върнем малко и на предишните стихове. За мен е изключително важно какво ми казва Господ, а не какво мисли този или онзи. Разбира се, ако някой мисли това, което Господ говори, ме интересува. Но ако мисли различно, не ме интересува. Интересува ме какво Бог говори, аз искам да чуя това, което Бог говори и да го разбера. Затова четем това, което Той е записал в своето слово. Тогава някой от книжниците и фарисеите му отговориха: Учителю, искаме да видим знамение от теб. И вижте сега тук какъв шамар им изтрещява Христос. А той им отговори: нечестиво и прелюбодейно поколение иска знамение, но друго знамение няма да му се даде, освен знамението на пророк Йона. Защото, както Йона беше в корема на морското чудовище 3 дни и 3 нощи, така и човешкият син ще бъде в сърцето на земята 3 дни и 3 нощи. Ниневийските мъже ще се явят на съда с това поколение и ще го осъдят, защото те се покаяха чрез Йоновата проповед,
А ето, тук има повече от Йона. Южната царица ще се яви на съда с това поколение и ще го осъди, защото тя дойде от краищата на земята, за да чуе Соломоновата мъдрост. А ето, тук има повече от Соломон. Когато нечистия дух излезе от човека, той минава през безводни места, за да търси покой и не намира. Тогава казва, ще се върна в къщата си, откъдето съм излязъл, и като дойде, намира е празна, пометена и подредена. Тогава отива и взема със себе си 7 други духа, по-зли от него. И като влязат, живеят там, и последното състояние на онзи човек става по-лошо от първото. И тук обяснява какво иска да каже в този последен стих или последно изречение. Също така ще бъде и с това нечестиво поколение. Ай-ай. Когато той още говореше на народа, ето майка му и братята му стояха навън и искаха да му говорят. И някой си му каза, ето майка ти и братята ти стоят вън и искат да ти говорят. А той отговори на този, който му каза това. Коя е майка ми и кои са братята ми? И като посочи с ръка към учениците си, каза, ето майка ми и братята ми. Защото който върши волята на моя отец, който е на небесата, той ми е брат и сестра и майка. Амин. Много сериозно слово. Това слово идва след, или тези думи идват след думите в предишните стихове, в които той казва така. Или направете дървото добро и плодът му ще е добър, или направете дървото зло и плодът му ще е лош. Как може да говорите добро вие, които сте зли? Или направете дървото добро и плода му добър, или направете дървото лошо и плода му лош, защото по плода се познава дървото. Рожби ехиднини. Как можете да говорите добро, като сте зли? Защото от онова, което препълва сърцето, говорят устата. Добрият човек от доброто си съкровище изважда добри неща, а злият човек от злото си съкровище изважда зли неща. И ви казвам, че за всяка празна дума ще отговаряте, човек, която каже, човеците ще отговарят в деня на съда. Защото от думите си ще се оправдаеш или от думите си ще се осъдиш. И вижте сега как реагират тези хора. Той им казва какво да направят, дава им ключа за успешния живот и им казва, рожби ехиднини, как може да говорите зло, когато вие сте добро, когато вие сте зли? Направете дървото добро. И те му казват, бе, покажи ни знамение. Вместо да кажат, добре, Господи. И всъщност, в тези думи, или направете дървото добро, или го направете зло, ни се показва, че в наши ръце е какво ще бъде дървото. Вярно е, че ние се раждаме покварени от греха, заразени от грях. Обаче, вярна е истината, че от нас зависи какъв избор ще направим. Защото Исус Христос дойде, за да ни даде право ние да направим избор. Дали да направим дървото добро или да го направим зло. Какъв избор ще направим ние? От нас зависи какво дърво ще бъдем. И знаете ли, малко по-напред, в същата глава, Христос казва следното. Който не е с мен, той е неутрален. Който не е с мен, той е против мен. Или си с мен, или си против мен. Който не събира с мен, разпилява. Няма средно положение. Или си добро дърво, или си лошо дърво. Аз съм неутрален. Не можеш да си неутрален. И завършва тая глава, като казва, моя майка и мои братя са онези, които вършат моята воля. Другите не са ми роднини. И това ще се случи с това нечестиво поколение. Това нечестиво поколение ще го сполети това, което сполетява. Един човек, който е бил очистен и благословен,
и имал шанс да продължи да е очистен и да следва живота с Бога, но не го е направил. Това е съдбата на това поколение. И така, тук имаме един много сериозен сблъсък. Тези хора чуха думите, много сериозни думи. Те бяха отправени към тях толкова сериозни, защото те нарекоха делото на Исус Христос дело на Сатана, на Велзевул. И това беше хула против Святия Дух. И Христос ги предупреди: ако вие отхвърлите моето дело, вие сте похулили Святия Дух. Вие наричате дело на Велзевул делото на Святия Дух. Делото на освобождение, делото на спасение, делото на нов живот. И тук отново искам да ви обърна внимание, че ние може да сме свободни от греха, ако искаме да сме свободни от греха. Това, което виждам, за съжаление, в нашето поколение е, че много християни не искат да са свободни от греха. Те искат разрешение да грешат. Благодат, която да ме приеме такъв какъвто съм и да си остана такъв какъвто съм. Защото моите грехове са простени и аз си живея в тях. Но не така, не така. Ние сме свободни от греха, ако намразим греха. Ако искаме делото на Христос да дойде в нас, и тогава се случва тая свобода от греха. Не просто е така да се замажа греха. Аз греша, той ми прощава, аз греша, той ми прощава, аз греша, той ми прощава. Защото съм си такъв. Не, не. Направете дървото добро. Не с наши сили, не с нашето напъване, но с нашия избор. Приемете делото на Христос. Приемете го това дело. И не просто да сме симпатизанти. То много ни харесва Христос. Чух едно такова изказване, че някои хора обичат Христос, но стигат до там. Други го обичат и имат страх от Него. Искам да ви кажа, че не е възможно да обичаш Христос, без да имаш страх от Него. Няма как да ги разделим тия две неща. Няма как. Ако аз обичам Христос, това води до моят отклик на Христос. Като ми каже: последвай ме, аз да го последвам. Не всеки, който ми казва: Господи, Господи, ще влезе в царството ми, но онзи, който върши моята воля. Ма аз много те обичам. Ма не ме обичаш. Ако ме обичаш, ще вършиш моите заповеди, казва Словото. Аз те обичам до тук. Обичам те до тук. Се си сещам за една хубава стара песен българска: обичам те до тук. Какво значи това обичам те до тук? Обичам те до край. Така че истинската свобода идва, когато ние приемем делото на Христос и Той ни трансформира. И тогава идва една голяма радост и голяма, иначе голяма мъка. Иначе голяма мъка. Мажеш си греха с голямата баданарка и си извиняваш съвестта, че всичко ти е простено, а всъщност дълбоко вътре в себе си знаеш колко е паднало състоянието ти, че тези плътски наслади нищо не струват и си отиват. И така, тези хора обаче отхвърлиха и казаха: айде покажи ни знамение, за да докажеш, че си прав. Както по-късно, ако си спомнете, на кръста, когато беше Христос, му казах: ако си Божий син, слез от кръста. Ама аз, защото съм Божий син, съм на кръста. Айде, покажи ни знамение, за да повярваме в теб. И аз се замислих тук много за това, че аз лично изпадам много пъти в това състояние. И отново да насоча вниманието ви, тези думи са насочени към Божия народ. Не към езичниците, към Божия народ. И не кой да е от Божия народ, но най-високопоставените, тези, които познаваха писанията, тези, които бяха водачи на народа, най-религиозните, най-посветените. Тези думи бяха отправени към тях: рожби, ехиднини, ай-ай-ай. И това, което ме плаши, е ние, които имаме самочувствието на вярващи, дали не сме в това положение? Дали наистина ние вярваме в Христос?
дали наистина сме Негови ученици? Това може да отговорим на този въпрос ние. Аз не мога да преценя. Като ви гледам, всички сме много вярващи. Обаче, какво е в сърцето ни, не знам. И така, аз самия се виждам в това положение много пъти. Бог ми говори своето слово, но понеже това слово, ако трябва да съм честен, понякога не ми харесва. Не, че не ми харесва, то много ми харесва. Обаче много ме изобличава. Много ме изобличава това слово. И аз си казвам, абе искам да чуя някакво друго слово. Нещо, което да ми хареса. Нещо, което да ме поощри в това, което съм решил да правя. Защото това слово много ме тормози. И казвам, искам знамение. Искам сега да ми потвърдиш. Ако ти направиш това, ще знам, че съм прав. И чакам знамение. И знаете ли, понякога идва такова знамение. И тогава се стряскам и си казвам, истина ли е Божието слово, което ми е говорил, или с това знамение то се отменя? Няма знамение, което може да отмени Божието слово. Няма такова нещо. Божието слово трябва да бъде прието и повярвано. Дори да не ми харесва. Защото когато го взема и го повярвам и се покоря, става нещо прекрасно. Тогава съм свободен. Тогава съм истински свободен. Иначе съм роб. Продължавам да бъда роб. И тези хора искаха да останат да бъдат роби. Не искаха да приемат това слово. Въпреки, че то беше много ясно и Христос беше много прав. Но те не искаха да го приемат. Затова искаха да го променят. Искам да те питам, искаш ли да промениш словото, което Бог изпраща до тебе? Не прави тая грешка. Голяма грешка. Не я прави. Бог не се променя. Словото не се променя. Той идва към нас, за да ни промени. Ако откажем да се променим, много губим. Като си размишлявах за тая ситуация, се сетих за ситуацията на Валаам и Валаак. Валаам и Валаак. Някои от вас може би са чели тая история, повечето от вас, ама някои може и да не са чели. Да не знаят за какво става въпрос. Това е много интересна история. Божия народ е на прага да влезе в обещаната земя. Обаче трябва да мине през Моав. И тогава Моавският цар Валак, който мрази Израел и не иска да ги пусне, защото го е страх от тях, че ще го унищожат, въпреки че те му казват, не, не, ние само ще минем през земята. Той трепери от страх, мрази ги, не ги иска и затова отива да наеме един професионален магьосник, който да ги прокълне. И когато отива при него, Валаам му казва, аз не мога да направя нищо, докато не се допитам до Господа. И тогава ляга да спи и Господ му се явява. И му казва, никак да не отиваш, защото народа е благословен. Никак да не отиваш да проклинаш този народ, защото народа е благословен. И тогава Валаам става и казва това на слугите, които са изпратени, и им казва, не мога да отида, защото Бог ме спира и ги връща. Тогава Валаак качва мизата. Обещава му още повече богатства и благословения. Аз ще те направя много велик. Само елай ми ги прокълни. Сега този човек много добре знае, че Бог му е казал, не отивай, защото този народ е благословен. Не можеш да го прокълнеш. Той обаче пак казва, аз не мога да направя нищо, докато се допитам до Господа. Ма защо ще се допиташ до Господа? Защото той си е сменил ума, може да се е разколебал и изведнъж да се съгласи с тебе, за да бъдеш по-богат, за да станеш много богат. И казва, аз ще го питам пак. И когато отида да го пита, много странно. Сега тази история на мен ми е много странна. Не мога да я разбера съвсем напълно. Почти съм я разбрал. Но Бог му казва, иди.
но ще кажеш само каквото аз ти кажа. И тогава Валаам става на сутринта, оседлава магарето си, едно чудодейно магаре, и тръгва. Обаче, казва Словото, Божия гняв пламна против Валаам, защото той тръгна. Е, че нали му каза да отиде? Всъщност, вижте какъв е, каква е тънкостта и каква е уловката. Когато ти много искаш да направиш едно нещо, което не е по Божията воля, Бог може да ти каже, окей, прави каквото искаш. Или както понякога жената казва на мъжа, окей, прави каквото искаш. Искам си купа мотор. Не дей бе, искам си купа мотор. Дай, прави каквото искаш. И мъжа не си купува мотор. И визирам себе си. Бях решил, между другото, една тайна. На 60 години, като стана, което е много, след много години ще се случи, като стана на 60, си купа мотор. И сега жена ми, ако искаше да се отърве от мен, ще же каже, бе, чудесно, купи си мотор, давай. Обаче, жената каже, не. Ако ме питаш мене, не, няма да си купуваш мотор. И аз казах, добре. Защото Бог каза, Авраме, послушай жена си. Людмиле, послушай жена си. Добре, няма да си купувам мотор. И тази сутрин един мотор ми святка отзад. При едно ограничение, както знаете, решил съм да спазвам знаците и аз карам, а той ми святка да му се махна и викам, е сега ще намаля още. И намалявам още и той пообясня, а отпред полиция. Но разбрах една друга тайна, че полицаите мотористи не спирали. И не го спрях. И викам, е сега, за какво беше тази полиция? Както и да е. Господ може да ти каже, прави каквото искаш. И ти да направиш каквото искаш и това да докара Божия гняв. Защото Божия гняв се открива против всяко нечестие на човеците. Повярвайте ми, Божия гняв е активен. Много активен. Това е което казва апостол Павел. Че Божия гняв се открива против всяко нечестие на човеците. И че всъщност Божия гняв се излява върху Исус Христос, за да не се излее върху нас. Защото бунта срещу Бога довежда до Божия гняв. Той не е някакво изпускане на нервите. Не, това е нещо неугодно на Бога и Бог никога няма да каже добре на нещо, което е зло. Никога няма да се съгласи с нечестието. Никога няма да се съгласи с смъртта на човека. А греха и бунта са смърт. И така, Божия гняв пламна и той прати ангел, за да го спре. И магарето го видя, а той не го видя. Вижте, още един контраст. Значи, когато човек тръгне срещу Божията воля, не може да вижда Божието действие. Едно магаре го вижда, обаче човека не го вижда. А ако ти си в бунт против Бога, не може да го чуеш. Няма да ти каже нищо ново. Смири се, и го чуй какво ти казва. И това идва в моя живот. Бог ми повтаря едно и също. И нека да ви кажа едно от нещата, които Той ми повтаря. Обичай моите деца. Обичай децата ми. Ама те не заслужават. Обичай ги. Другото, което ми казва, обичай враговете си. Обичай ги. Ами как ще ги обичам тия врагове? Дай ми знак, дай нещо друго. Не, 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 обичай враговете си. Не искаш да си мой ученик. Аз искам да ги спаса тия хора. Ама аз искам да ги погубиш. Обичай враговете си. Благославяй ги. Седни и се моли за тях. Моли се. Благославяйте тия, които ви правят пакос. Абе как ще ги обичам? Не така. Това е Божията воля. Дай ми знамение. Няма друго знамение. Така че, в този случай, виждаме, магарето му се отвори устата даже. То видя ангела и накрая и проговори, докато пророка беше ослепял. Е, отиде, наистина знаете как се развива историята, и вместо да ги прокълне, ги благослови. И въпреки това, Валаам си отиде позорно от този свят. Позорно си отиде, защото беше в бунт срещу Бога. И отиваме на аргумента на Христос. Христос им казва, зло и нечестиво поколение иска знамение.
нечестиво и прелюбодейно поколение иска знамение. Но друго знамение, освен знамението на пророк Йона, няма да му се даде. И не случайно Христос дава Йона за пример. Много интересен пророк Йона. И аз направих един паралел с пророк Йона между него и Христос. Тази книга е една хумористична книга, но е трагикомична книга, защото има и така тъжна история и много весела история в нея и Господ има голямо чувство за хумор в книгата на Йона. Йона, тия, които сте чели, знаете, че Бог му каза: Йона, отиди в Ниневия и ги предупреди, че още 40 дена и ще бъдат избити, ако не се покаят. И Йона, който е Божий пророк, изпратен да говори на хората, си плюна петите и хукна в обратната посока. Хукна в обратната посока. И се качи на един кораб, който да го прати точно наобратно. Купи си билет. Къде ги беше взял тия пари, не знам. Купи си билет, отиде в обратната посока. Какво направи Исус Христос? Вижте разликата. Йона беше непокорен. Христос беше покорен до смърт. Христос се покори. Образец. Йона мразеше ниневийците. Защо ги мразеше ниневийците? Защото ниневийците бяха техни врагове, бяха зли. Ниневийците бяха разпорвали жени бременни. Бяха унищожавали Божия народ. Разплаквали майки. Те заслужаваха смърт. И Бог му казва: иди ги предупреди, за да не ги избия. Е, как ще ги предупреда? Трябва да умрат. Йона ги мразеше и не им прощаваше. Христос обича човека. Божието слово ни казва, че Бог толкова възлюби света, че даде своя син. Христос обича хората. Той каза: аз не съм дошъл да осъдя, а да спася. Аз съм дошъл да спася, защото обичам хората. И той даде своя живот. Уникално. Йона мразеше и не искаше да прости. И попадна в корема на рибата. Както знаете, тия, които не са чели, какво се случи? Една страхотна буря се вдигна и щеше да потопи кораба. И всички почнаха да се молят на своите богове. А Йона не се моли, защото знае, че ако се моли, няма да бъде чут. Трябва да послуша. И спеше в дъното на кораба. Направо да се чудиш. Това също хумор и сатира. Как ще спиш при положение, че се бунтуваш пред Господа? Ама те и апостолите от скръп заспаха. Чакаха. Как може да се заспи от скръп? Не знам. И той спеше в дъното на кораба. И го събудиха и му казаха: ей, призови Бога! И той каза: аз служа на моя Бог, на Бога, който е направил небето и земята. И се оплашиха много, защото знаеха, че той бяга. И казах: какво да направим? Ами хвърлете ме в морето. И тия хора, вижте, езичниците, те искаха да пощадат живота му. А той не искаше да пощади живота. Искаха да му пощадат живота и гребаха с всичка сила. Обаче не става. Не мога да се бори срещу Бога. И го фърлиха в морето. И Господ го спаси в тая риба, между другото. Някой предполага, че той умрял в рибата. Може и да умрял. Обаче как ще умре и ще се моли? Той всъщност беше толкова инат, че 3 дена стоя в рибата, докато най-накрая се смири и каза: добре, Господи, ще отида където ме пращаш. Ето от дъното, на дълбините на смъртта, викам: избави ме, ще отида. И така, Христос отиде обаче в сърцето на земята, защото понесе моя грях, твоя грях. Йона беше наказан за глупостта си, за да отрезнее. Христос отиде там поради любов и понеже пое моя грях. Нещо уникално. И съответно Христос беше възкресен. И сега, както знаете в началото, не знам дали знаете, ме питат, това е темата на проповедта. И сега аз се чудих как да е кръста тая проповед, дали да е кръста Йона, по-успешният проповедник от Христос,
или по-успешната проповед, или она е по-добър проповедник от Христос, защото всъщност какво се случва? Йона беше изплют на брега, отиде и с голямо нежелание проповядва една страшна проповед. Им каза още няколко дена и ще бъдете пометени. И тия хора се стреснаха и се покаяха. Тия хора се покаяха, Ниневия. Покая се и Господ ги помилва. А Христос, който обича, обича човека. Христос, който е Бог и създаде човека. Отдаде живота си за човека. Слезе, стана плът, обитаваше между нас и проповядва. И извърши безброй знамения и ги изцелява, и изгонва демони и ги освобождава. И не приеха проповедта му. И му казаха, покажи ни знамение. Защото бяха ослепели. Бяха ослепели. И аз си задавам този въпрос. Абе, как може това нещо, бе? Ми, нали ти си Бог, Господи, ти си ги създал тия хора. Как може твоите деца, на които ти показа толкова любов, толкова внимание, и те отхвърлиха. Отхвърлиха те. Как е възможно това нещо? Защо? Не знам как е възможно, но това, което Христос казва и направи е: при своите си дойде, но своите му не го приеха. Но на тези, които го приеха, даде право да се нарекат Божи синове. Няма значение дали ние сме християни, дали ходим на църква, дали изглеждаме добре. Ние чуваме ли това, което Бог говори? Ние обичаме ли Неговото Слово? Ние приемаме ли Неговото Слово? Или сме симпатизанти? Да, много е хубаво и като излезем правим точно обратното. Кое всъщност е нашия избор? Какъв е нашия избор? Много е сериозно това, което Христос каза. Това поколение, състоянието му ще стане още по-зле, защото отхвърлиха това, което аз им донесох. Защото тук има повече от Йона. Много повече от Йона. Савската царица дойде от краища на света, за да чуе Соломоновата мъдрост. А тук има много повече от Соломон. И няма да разглеждаме сега Соломон, неговата мъдрост и Савската царица. Но тук има много повече. Рисува притчата за духа, който излиза, обикаля, взима 7 позли и се връща, и състоянието на този човек става по-зле и каза, така ще бъде с това поколение. И след това го виждаме на практика. Майка му и баща му отиват и му казват, майка му и братята му отиват и му казват, ела, защото го мислиха за луд, за полудял. И той се обръща към аудиторията си и казва, кои са моите братя и моята майка? Ето ги, тези, които слушат моето слово. Те са моите роднини. И така, основният въпрос, на който ние трябва да отговорим, и аз на който искам да си отговоря, защото ме касае много, понеже живея в едно поколение, което има вид на благочестие, но е оставено от силата му. Аз къде съм? Аз къде съм? Дали съм един християнин, който си въобразява, че е християнин, или съм човек, който се покорявам на Словото на Бога и му казвам, ето ме, Господи, където поискаш, там ще отида. Каквото поискаш да направя, това ще направя, с изключение на това, което не ми харесва. И тогава искам знамение. Не, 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 всичко, което искаш от мен, аз ще го направя. На тези, които го приеха, даде право да се нарекат Божии синове. И Матей по-нататъка разказва няколко причи. Една от тях е, че лозето, което беше поверено на лозари, беше откраднато от него. И убиха пратениците, които той изпрати. И накрая убиха и сина му. И той каза,
Стопанин на лозето ще вземе лозето и ще го даде на народ, който ще го пази и който ще принася неговия плод. Така че не бързите да казвате, ние сме чада на Авраам, или да казваме, ние сме последователи на Христос. Защото Бог и от тия камъни може да издигне. Но принасяйте плодове достойни за покаяние. Да бъдем покорни на Христос и да бъдем Негови ученици. И тогава да берем тоя плод. В сряда говорихме за това, че има два вида страх. Страх от човека и страх от Бога. И че праведният, който се страхува от Бога, не се страхува от хора. Да. Псалмистът казва, 7 пъти на ден те хваля. И всъщност, пак самия Бог, самия Христос казва, в това се прославя моя Отец. Да давате много плод. Да бъдете много плодоносни. Това е славата. Не да му пеем песни, да, да му пеем песни, но да му принасяме плод. И то плод да бъде и плод от устни, които го хвалят, и песни, които го прославят, но и живот, който го прославя. Живот в любов, в свобода, в мир, истински живот, който не зависи от външните условия, който променя външните условия и който довежда благословение и благодат на хората около нас. И живот на сила, и живот, който казваме дума и си стоим на думата, и думата ни има значение. И като кажем да, Господи, е да, Господи, ще те слушаме. Така че, това са мислите върху това предизвикателство, което Христос хвърля към нас. Къде се намираме ние, къде се намирам аз, дали съм покорен на Неговото Слово, дали го чувам и го приемам такова, каквото е, или се търся оправдание. Няма среден път. Или го приемам и съм с Него, или съм против Него. Или събирам с Него, или разпилявам. Или го обичам, или не го обичам. Но аз го обичам и вие го обичате. И нека да го обичам истински и да принасяме много плод. И да вършим това, за което ни е призвал. И сега като излезем, ще да кажа да отидем и да оскубем бурените. Това е една много малка част. Като излезем, да носим благовестието. Да плачем за загубените. Да споделяме вярата си. Да живеем за Него. Да харчим парите си за Него. Това не искам да кажа сега, дайте си парите. Не, да си живеем живота за Него. Да отидем и да оженем нивата, защото нивите са бели, работниците са малко. А са малко, защото Той ни праща, обаче ние го харесваме много, но до толкова. Трябва да откликнем и да направим крачката. И да израстваме, да се обучаваме, да подаваме ръка, да сеем семето, ден след ден. Да се обичаме един друг, истински. Така както Бог иска, като жертваме себе си. Амин. Това е за днес. Ще поканя да се изправим и да се молим. И това, което чуваме, да го вкараме в действие. Защото това е угодно на Господа. Отче святи, благодарим Ти за Исус Христос, нашия Господ, който ни се открива, който ни показва как да градим царството. Какво е истинското царство, в което истинският цар е Исус Христос. И те моля, като те чуваме и разбираме какво ни казваш, нека да кажем, да, Господи, ето слугата ти слуша. Когато се докоснеш до нас, да те последваме, и ако някой от нас е закоравял в свой над и в своето упорство, моля се тази сутрин ти да счупиш този над и да ни помогнеш да се покаем за своето непокорство и да те последваме и да извършим това, което искаш от нас. Защото знае, че ти ни говориш много ясно и ни показваш кое е доброто, което искаш от нас. Благодаря ти. Благослови тази малка църква. Благослови малката църква в България. Я направи силна. Моля те, Господи, да не бъдем едни неделни християни. Да бъдем ученици на Исус Христос.
Моля се за себе си това и се моля за моите брати и сестри. Оживявай в нас и вдигни делото си в България и направи България силна с Твоята сила. В името на Исус се моля. Амин. Амин. Слава на нашия Господ. Благословен да си, Господи.